Общинският съветник от партия ГЕРБ Траян Стоименов бе заловен от служители на РПУ Петрич да шофира автомобил с подменени регистрационни номера. В хода на проверката се установява, че шофираният от Траян Стоименов лек автомобил е дерегистриран и с подменени италиански регистрационни номера, принадлежащи на друг автомобил. При установяване на горепосоченото и с цел прикриване на установеното нарушение, общинският съветник започва да се държи агресивно и заплашително към служителите на районното управление.